Здравейте с прогнозата за времето на Стефанов ден. Днес на страната ще бъде предимно слънчево и топло за сезона. Температурите, които ни очакват, са в интервала между 9 и 15 градуса. В района на столицата през деня очакваме да бъде около 10 градуса. Налягането ще се понижава и в следобедните часове ще е близко до средното за месеца. Планинските райони днес ще бъде чудесно за разходка с много слънчеви часове. Вятърът там ще бъде умерен от югозапада. Температурата на въздуха на височина от 1200 метра ще достигне до 6-7 градуса. Облачно ще е времето над по-голямата част от Европа. В западните части от континента и над Пиренеите ще бъде доста ветровито. Там се очакват и валежи от дъжд. Валежи от сняг ще има в северните и източни части от континента, над централноевропейските страни значителна облачност, а при нас на Балканите предимно слънчево и топло за сезона. В утрешния ден у нас температурите няма да се променят съществено. Денят ще започне с слънце, но постепенно облачността ще се увеличава и при вечер се очакват валежи от дъжд, главно в Южна България. В петък ще започне да прониква по-хладен въздух от северозапад. Температурите ще се понижат, облачността ще се увеличи, ще има валежи от дъжд. А в събота валежите ще са главно в Източна България. В западните райони очакваме разкъсване и намаление на облачността. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден! Thank you.